Ако в желанията и поръчките си, които даваме от сърце към Вселената, за да се изпълнят, използваме частица не или нещо, което не трябва да се случва, то все едно правим поръчка, която прилича на лекарства. Помагат, но често предизвикват нежелани ефекти. Причината е в това, че било то и несъзнателно, моето вътрешното ми състояние винаги поръчва заедно с мен. Нежеланите вътрешни ефекти показват, че вътре в мен все още има елементи на цялостната конструкция, зад която трябва да поработя. Просто се налага партньорът ми да отрази точно тези елементи, иначе как? Но на мен ми е трудно да забележа това или огледалото отразява действителността на обратното. Така външният свят не съответства едно към едно на вътрешният ми свят. По-нататъка ще се спрем по-подробно на този аспект. Идеите. Освен отхвърлянето, има още една важна скрита причина поръчките да не работят. И то за мой идеал. В живота ми просто има прекалено много неща, които отхвърлям, неща, които не ми харесват. Вместо това предпочитам нещо друго и по-добро. За съжаление обаче не знам как да предизвикам истинско подобрение. Само имам смътно усещане, че може и по-добре, докато междувременно съм изцяло недоволен от това, което в момента е реално в живота ми. Работата ми не ми доставя удоволствие, партньорът ми е смотан, времето е лошо. Зад всичко това се крие моя идеал. В повечето случаи неосъзнат. Работата ми би трябвало да е по-добра, партньорът ми да е по-мил, а времето винаги да е хубаво. Идеалът ми се поражда с отрицанието на това, което не харесвам. Идеалът просто е обратното на това, което отхвърлям в моя живот. Само дето този идеал обикновено е неосъзнат и поради това не е конкретен, както повече видяхме. За съжаление, не конкретното